Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема. Гост. Сега ще си говорим за изкуствения интелект, за плановете на Китай за доминация в този сектор, за технологичната надпревара между САЩ и Китай, какви нови AI решения използва бизнеса. При нас е Петър Иванов, бизнес консултант, мотивационен лектор и бестселинг автор. Добро утро и благодаря, че сте тук. Добро утро. Благодаря за поканата. Господин Иванов, да започнем с водещия материал на новия брой на списание Bloomberg Business Week, щатското издание, който е насочен по една тема, на която доскоро така гледахме скептично, а именно за плановете на Китай в областта на изкуствения интелект. Вече тя е определена като планове за доминация в областта на изкуствения интелект. Доколко са реални тези амбиции на Китай според вас? Според мен са доста реални и това изненада много специалистите и хората, които работят в щатите. Спомням си преди около 6 месеца бившия шеф на Google, Ерик Шмидт, той беше на посещение в Китай и се беше изказал много смело, че Китай са 2-3 години след щатите, нали, спокойно, ние имаме време. И когато се върне, каза, съжалявам, сгреших. Тук става дума за месеци. Те ни настигнаха много по-бързо. И понеже китайците, както знаем, работят много по-интензивно и сигурно ще говорим за DeepSeek, те създадоха една култура, в която хората се впрягат и работят на много по-високи обороти. И като се вземе възможностите на технологиите да работят по-бързо и хората, като вложат повече ресурс, на практика те се движат по-бързо към целта. Така че реални са, така, за съжаление или за радост, според мен това е факт. Да, какво е значението на китайската компания DeepSeek за развитието на цялата екосистема от изкуствен интелект в Китай? Тя мисля, че е наречена в този материал на Bloomberg Business Week един от 5 малки китайски дракони. Дракончета. Да, малките дракончета. Това е най-голямото драконче. 6 в тая провинция на Китай всички са така, там са позиционирани. Той е най-мощният дракон, макар че всички други имат това, което е интересно, че въпреки че тече война за доминация, най-добрата стратегия е да се съюзиш, ако можеш, с своя противник. И големите фирми Amazon и Microsoft, които хостват много от тези Large Language Models, те съответно хостват DeepSeek. Другата голяма фирма Anthropic, те пък настроиха техния, не само че го ползват, но го и допълнително го тренираха за да отговаря на етичните норми на западното общество. Така че голямо драконче и те бяха този, който разклати пазара. $1 трилион имаше така, пазара буквално падна, продадоха се акции, бяха инвестирани изключително много пари в компании като OpenAI, Anthropic и тези пари се изместиха след чудото на DeepSeek, които всъщност показаха, че нещата могат да се правят и с по-малко хардуер, където беше огромната инвестиция, чрез такива умни математически алгоритми и с използване на така наречените специализирани модели, в който ти не ангажираш целия голям езиков модел, а отделни експерти с отделна експертиза, можеш много да му намалиш нуждите за калкулации и оттам да намалиш цената. Цената е само 5% от това, което струваше да се тренира ChatGPT версия 4.